донесла толкова беди. Богата с чудни планини зелени, с поля широки пълни с пшеница, от сладък роден въздух упоени за тебе. Храм е парен днес, свещица. И горестна молитва ще отправим, и нека Бог дарува благодат и сили крепки злото да поправи. Напук този враждебен външен свят. Пак храмовете пусти и разрушени, с ръце корави да възстановим. И водени от истини свещени, живота труден да възхубавим. Да следваме съвета на предците, на Левски, Ботев и свети Йоан. Родино, нека всички те опикнем и те превърнем в светъл Божи храм. Хубава си, моя гора. Текст Любен Каравелов. Аранжимент Ангел Женев. Oh
Сега бих искал да ви представя нашите изпълнители, без които молитва за България не би била възможна. Тъгата по родината и искреното желание да отправят едно послание към всички свои сънародници по света ги събра през февруари 2014 година и те дават началото за осъществяването на тази идея. Така се ражда камерен хор "Гласовете на малката България", създаден и ръководен от Теменужка Жекова в състав: Зоя Минкова, родена в град Ракитово, завършила е музикална педагогика в Академия за музикално и танцово изкуство в град Пловдив, а тук в Чикаго взема магистърска степен в колежа по музика Вандербург. Работи като учител по музика в Lion Magnet Elementary School. Цветелина Стоянова, родена в град Добрич, където е пяла в детския хор на Захари Медникаров. Завършила музикална педагогика в Шумен и учила връзка с обществеността в София. В момента преподава музика в Малко българско училище. Илияна Георгиева, родена в град Пловдив. Завършила е средно музикално училище Широка лъка и е учила в Академия за музика и танци, Академия за музикално и танцово изкуство, град Пловдив, със специалност народно пеене. Женя Бирчева, родена в град Левски. Завършила е музикална паралелка в град Тетевен със специалност народно пеене. От 1996 година е един от гласовете на хор "Космически гласове от България" и от 1999 година е певица в народния ансамбъл за народни песни и танци Филип Кутев. Нели Кръстева, родена в град София. Като малка е участвала в множество различни музикални фестивали с фолклорна и естрадна музика, където печели редица награди. Учила е музикална паралелка до 14 годишна възраст и след това завършва гимназия с изучаване на английски и испански език. Анна Караджова е от София. От 8 годишна живее в Чикаго и от тогава пее в различни акапелни формации. Завършила философия в университета в Чикаго, където също е пяла и продължава да пее в университетския руски фолклорен хор "Галаса". Теменужка Жекова, родена в град Сливен. Завършва СМУ Филип Кутев, град Котел, със специалност народно пеене. След което завършва Академия за музика, танци и танцово изкуство, град Пловдив, със специалност народно пеене и специализация диригент на хор и оркестър. След завършването на дипломна квалификация, музикална педагогика, работи като певица в ансамбъл "Тракия", както и като солистка на оркестър в Канарите до идването си в Чикаго. Сега искам да дам думата на Теменужка, която е вдъхновител и ръководител на този прекрасен състав.
Идеята сама по себе си не означава нищо. Аз без моите грешки не мога да направя сама. Краси, изтъквателника. Знам, защото аз така го усещам, надявам се, че и вие така, не може да се срещне така в пространството, такъв дълбок глас с такова чувство да цитира нещо за България, което при нас е още по-голямо, същността е по-силна. Също така искам да благодарим на композитора Ангел Живков от на нашата художничка, която направи страхотен плакат, рисуван и която обеща да бъде винаги с нас за напред. Надявам се да съм пропуснала някой. Най-вече благодаря на всички вас за участието и дано това да не е последния концерт. Благодаря всички на Олег, който ни предоставя възможността в най-хубавия български храм в Чикаго да може да направим и нашата кръщене всъщност на състава в съвети на малката България и да се помолим заедно за България. Благодаря.